Локомотив София успя да се класира за баражите за промоция в В група, след като категорично спечели своята регионална група на столицата. Столичните железничари измъкнаха труден успех с 0-2 като гост на втория в подреждането Левски Чепинци, в матч изпълнен с много нерви, нахлувания на феновете и страхотен проливен дъжд. Така Локо София вече има актив от 48 точки в регионалното ниво на АО Кръжна и е недостижим на първото място и сигурен участник в баражите за място в В група. През първото по време се сипа много силен дъжд на стадиона в Чепинци, който изключително затрудни отборите и условията за футбол. Средата на второто по време Локомотив получи правото да изпълни дуспа, отсъден от главния съдия Николай Йорданов за нарушение срещу Калоян Ангелов. Около 5 минути от нея на футболистите да изчистят точката за изпълнение на дуспа, която се бе превърнала в огромна локва, а след това за малко да се стигне до бой между двата отбора. Георг Василев обаче пропусна дуспата, след като вратаря на домакините от Левски Калоян Гадевски спаси неговия удар. Нервните моменти след тази ситуация се увеличиха. При един корнер в 74-та минута местни запалянковци и феновете на гостите за малко не стигнаха до рукопашна сватка, но бързата намеса на полицията преотврати по-грозни сцени. И докато страстите затихваха, капитан Локомотив Калоян Ангелов чупи статуквото на терена с гол от границата на наказателното поле. В 87-та минута Антон Славчев реши всичко с втори гол в един от най-трудните мачове за Локомотив аматьорския футбол. Давай! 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 Дав